Мозък, хуй. Пъде рибата, ба. Ко ще уловим после? Поди, ама сам викай тъй къш, майка ви, къш. Такива движения. Как е водата, Гоше? Как е водата? Супер. Има ли я, Тоше? Та с моята. Фанало ли се? Как ги правите днеска те с работи, кавали? Ами тя рибата ги опледа. Кавали си разпусая. И тук виж каква къщичка има. Къде е? Къде е тази къщичка? Герге, я дай бой, бе. Колко дълбоко там? Не да знам. 10 метра ще има ли? Не, надолу студено. Ко стана с рибата? Как ще си наврете въдите една от друга? Да ма шибат манафите. Ами, Манафи да ма шибат един път. Гошо искаше да са една до друга. На камера ли си? О, Кавали. Ти манафи да ма шибат. да еба, тия с флашки загубени да еба. В края дълбоко ли там? Тук ли? Ай! Играй малко, бе! Гади. Какво стана? Има ли риби? Дръж малко, ще гледай как се оплел. Не, въдицата. Въдицата. Мама ти, оват ли си коси? Убили я? Как? Вънка по-студено отвътре.
Там колко че имаш? Не знам. Я гапи му. Елой гади. Елой гади. А сега ти си. Дай. Какво правиш, да се молиш там? Шибат манатки, всички ти манатки. Викам, този човек да не играй се атаки там, викам. Ух, мамка му. Водах се. Уха! Що ни казвате, че има пирони по земята? Уха! Леко спася, абажура е гръцки. Да еба, тез жици да еба. Ко стана? Рибата фана ли? Това риба, ще го избия. Зло ли е риба? Как можа да пуснеш гръцко водата, еба? О, ние с руските не мога ги трябва. И ночи ме надуват главата. Я гапи му. Елой гади. Кача мадурки, Голямо спокойствие тук, човек. Ба, майка. Газовете си ги навре, човек! Помогни му да се еба, да се еба.